Директорът на състезанието Савко Панайотов каза пред журналистите, че вече са готови да посрещнат екипажите и техните щабове. И отново благодари на община Шумен за голямата подкрепа. Тя помага финансово, осигури почистването на трасетата, а дупките са запълнени и асфалтирани. 57 купи, осигурени от кариера Драгоево, очакват своите притежатели. Важно за зрителите е да знаят, че етапите се затварят 70 минути преди старта на първия автомобил. За тяхно улеснение са отпечатани и 4000 листовки с карти на отсечките и подстъпите към тях, списък на участниците и мерките за безопасност. Излезе предварителният списък, в който са заявени 33 екипажа. Очертава се поредното силно състезание на Шуменското плато. Автомобилите в клас RC2, най-силният у нас, са 5. Mitsubishi Lancer Evo 9. С номер 1 тръгва Петър Илиев, който заедно с главния механик на Тодор Славов, Калин Пейков, ще кара в памет на загиналия пилот неговото Рено Клио само в първите два етапа. След това автомобила ще бъде изложен в сервизния парк до Тумбул Джемия. С номер 2 е двукратният победител в Шумен Пламен Стайков, чието участие беше осигурено от шуменски фирми. Трети потеглят вече сигурните шампиони на България Георги Василев и Стефан Добрев. С особено внимание шуменската публика ще следи Митсубишито с номер 4, управлявано от Мартин Сорилов, а негов навигатор е Здравко Здравков. Село 9 стартира и Антон Титов, заменил по-слабия си Троен Тройка с колата, управлявана и от Игнат Исаев. Игнат обаче не е в списъка. Много бърз е и Боби Григоров с Ситроен C2 Супер 1600. Той е с номер 7. Тандемът от велики представ Христо Атанасов Марин Иванов има да защитават първото място в своя клас RC3 точно срещу Боби. Те са втори и в генералното класиране на шампионата и това предполага едно тактическо каране. Техният номер е 9. Интервю с пилота ще ви покажем в емисията ни утре вечер. За първи път като пилот на рали ще кара шуменецът Добрин Борисов, а неговият навигатор Добромир Дочев е абсолютен дебютант. Те ще бъдат със своето Рено Клио Макси Киткар и ще бъдат сред 7-те екипажи, които ще се оспорват купата на кмета Красимир Костов. В нея са автомобилите, които са без хомологация за участие в нашия рали шампионат. За марковия шампионат на Hyundai ще се състезават сравнително млади пилоти, но има и двама навигатори с огромен опит. Янаки Янакиев е печелил Стари столици 4 пъти с Димитър Илиев. Пилот на Янаки е Григор Григоров. Марин Костадинов пък е отварял шампанското на победителите в Шумен с Радослав Козликов и Димитър Илиев, а сега ще диктува на Христо Геров. Според специалистите и този път късите и много технични етапи в Шумен ще направят борбата за всяка секунда и дори за десетите от нея много интересна. От Пълнинското търговище през 2005 година Добрин Борисов има десетки състезания зад гърба си. Печелил е титлата в изкачванията в клас X1. Същата година на Стари столици тръгва като навигатор с още един дебютант – Тодор Славов. Шампион е на рали заедно с пилота Тихомир Стратиев в класа си 4 пъти. Сега стартира с Добромир Дочев, за когото това ще е първото участие в автомобилно състезание. Не мога да скрия вълнението и емоцията от възможността да стартирам за първи път като пилот, макар че имам над 30 старта в рали състезание и още доста като пилот в планинския шампионат. Това е съвсем различно. Това е върховата дисциплина в автомобилния спорт. Винаги съм си мечтаял за такова участие и през 2004 година, далечната 2004, стартирах за първи път в рали Стари столици като кола за сигурността с навигатор Васко Христов. Едва 11 години по-късно успявам да си позволя като пилот с истински състезателен автомобил да застана тук пред родна публика и това е вълнуващо. Добчо, за нас отстрани зрителите направо си е страшно. Ти знаеш, предполагам вече, какво е да си в състезателен автомобил? Да, знам. За мен е голяма чест, че ми дали такава възможност Даша и съм безкрайно щастлив и искам да му благодаря, че заставам до такъв пилот и страхотен навигатор и такъв хубав автомобил. Не мога да кажа категорично за амбиции. Искам със сигурност да стартирам и да имам възможност да финиширам. Ще карам така, че да доставям удоволствие на себе си, на него, да се забавляваме. Наистина това е на първо място, защото ние ще караме за купата на кмета, която е учредена тази година от Савко Панайотов. Ние ще сме различни от генералното класиране, което е за национален шампионат. Естествено, че имам амбиции да го спечеля в този формат, но в крайна сметка стартираме, за да се забавляваме.